историческия музей в Приморско. Той е само на 4 години, обаче в трезора му вече има златно съкровище и тайнствена история. Повече обаче ще ни разкаже неговия директор. Добър ден, господин Пантов. Добър ден. И така, ние сме пред трезора. Какво се крие вътре? Точно така. Вътре крие се златно съкровище от елинистическата епоха, което открихме преди няколко години в местността Силихляр при проучване на надгробна могила. Всъщност интересното обаче, освен разбира се златното съкровище, историята, че в античността и маняри са се опитали, са откраднали част от съкровището, но са оставили и своите антични следи. Точно така. Това го установихме по време на разкопките, когато премахнахме могилната насип, проучвахме и попаднахме на материали от първите векове след новата ера. Лампа и предмет, с който са извършвали изкопните работи. Да видим трезора и съкровищата. Заповядайте. Еха, като приключенски криминален филм на този трезор. Наистина надежно съоръжение. Да. Шеста степен на сигурност. Каквото и да значи това, явно е нещо важно. Тук говорим само за залата трезор. В това помещение има и скрит трезор, който е, надявам се да напълним, който няма да ви го покажа. И така, всъщност това е малкият остатък от вероятно голямото съкровище, с което е бил погребан този мъж, или? Да, със сигурност, вероятно е мъж, да. Защото това в случая е окрасата на коня. Това е сбруята на коня. Сбруя, точно така. Дръжка на кана, която е от същата епоха и точна налог има от робоземското съкровище. Тук имаме следи от обков и на съндък, който не бяха. Това са нещата, които са изпопадали, докато и манярите са влачили съкровището. Точно така. Те разбиват гробната камера. И това са следи от съндъка, в който вероятно е имало сребърни предмети. Издайника на тази история е това, което държиш в ръцете си и тази малка лампа. Точно така, на повърхността, съвсем в началото на проучванията, когато започнахме разкопките, попаднахме на тези два предмета, които са от доста по-късна епоха. Ние не знаехме кога се датира, от кога датира могилата, освен че откривахме фрагменти от елинистическата епоха, главно амфори. Ага. Фрагменти от амфори. Не можахме да свържем предметите с гробно съоръжение и продължихме с проучванията, като не знаехме какво ни очаква. И в последствие, вече след края на проучванията, ние свързахме, че става въпрос. Да, защото съоръжението беше разбито, дръжката беше в периферията на могилата, най-вероятно са се скарали за предметите, когато го разбиват и тази дръжка пада. Да го дърпат. Те са почнали да го дърпат, да, и дръжката пада. Аз случайно я открих с метал детектор в периферията на могилата. Този инструмент... Какво е това? Нещо като кирка ли? Това, не, това е като търмък. Той е тук с сап, се използва за издърпване на земята. За изгребване на земята. От тази епоха датира, от която е лампата. Но когато го открихме, също доста се зачудихме. Какво прави това нещо? Това е малко лампенце. Каква светлина може да хвърля според теб? Ами, много е вероятно да са били няколко лампите, едната от които да са забравили на обекта. Това е маслена лампа. Масло и палиш, така ли? Палиш с фитил, да. Точно така, тук е фитилника и си свети като свещ. Дали тогава и манярите са се криели? Имало ли е в античността и манярска полиция? Полиция по културното наследство. За Египет знаем. За Египет знаем. Там има
служба, която се грижи пирамидите и гробниците да не бъдат ограбвани. Обаче, тук знаем ли такова нещо? Или... Ами, вероятно, са разчитали да се... охраната да се извършва от населението, което е в местното население, защото могилата беше направена в много непосредствена близост до селището. Може би това е търсения ефект, да се охранява от... А самото село да го охранява. Да, точно така. Още едно нещо, което много ме интересува в твоя музей, и това е останките на един доста висок човек. Разкажи ми за този великан, не, но да кажем изполин. Висок някъде около 1,90 м. Мисля, че... Което е приятна височина за времето 3500 години преди Христа, когато се предполага, че населението по тези територии е 1,60 м. Ами малко по-късно е. Става въпрос за някъде около 2500-2700 преди Христа. Случая, да, преди Христа. Добре. Пак като цяло, да. Този човек е бил висок. Висок човек. За съжаление, имаме много малко проучени гробове с скелети. Mm-hmm. Обикновено в тази епоха се погребват и чрез трупоизгаряне, но тъпърво предстои да разберем този ръст, поне за региона, дали е единичен, да, или става въпрос за наистина по-висок човек. Има ли предмети, има ли нещо, има ли оръжие, което да е с по-висок размер или нещо? За съжаление, нямаше гробни дарове към погребението. Единствено, интересното при него беше, че на повърхността на най-високата част на гробната яма беше положена лява ръка, човешка. Тоест трета ръка. Да, освен неговите две ръце, има още една ръка. Положен, да, единична ръка, която... Какво може да значи това? В гроба на чуж човек да сложа части върху от друг? Гроба. Може би става въпрос за човека, който го е поразил и съм отрязал ръката. А убиеца му, да, всъщност съм оставил... Казвам хипотетично. Да, да. Свързано е с този човек по някакъв начин. Просто трябва... Наистина няма как да отговорим на този въпрос, какво е било точно, само може да дадем предположение. Ами дължината на третата ръка, колкото на изполина ли е или е по размерие по-малка? Тоест изполин ли е убил? Ами сега, за приблизително толкова е голямо. Приблизително беше толкова. Ох, че хубаво! Значи са били двама високи. Ами да, вероятно става въпрос за нормален човешки ръст. Това е.